За всички тук присъстващи, с най-добри пожелания, бъдете живи и здрави. За обиколени от любимите си хора, Ширто. За всички вас! Благодаря от сърце. Това беше от господин Котларов и господин Ангелов за всички вас. И продължаваме с любимото ми Неврокопско. Сега очаквам най-огнените танцори тук при мен. 3 години майко. Най-актуалната моя песен в момента. Тежка емигрантска песен за всички танцори, които ще изиграят тук при мен.
Така, продължаваме с едно Еленино хоро. Така да ги редуваме.